22 октомври. Турция, Истанбул. Последният ден от свещения за всички мюсюлмани празник Рамазан. Джамията в едно от малките кварталчета. Мястото прилича много на българско село. В последния ден от Рамазана е пусто. Училището в квартал Авджала, където живеят най-много изселници от България в цял Истанбул. В 11 преди обед българските граждани, както държат да бъдат наричани, се редят на огромна опашка, за да изберат президент. В Турция бяха открити 43 избирателни секции. Това са 1/3 от секциите за гласуване в чужбина. Оказаха се крайно недостатъчно. Стана така, че само в една секция в Истанбул на втория тур гласуваха 2500 души. Това е 2,5 пъти повече, отколкото е позволено. 2 пъти повече от всички гласували във Франция, например. На места бюлетините свършваха, на други урните се препълваха. В Турция на втория тур бюлетини пуснаха 56 000 български изселници. Цял ден ще чакате, Сора. Цял ден може да чакат. Още ще идват, още рано. Виж. Колко ще дойдат още? Много? Много е, още толкова. Повече секции да бъдат разпръснати. Например, тук може, в Чорло може. Крайният резултат. Убедителна победа за настоящия президент Георги Първанов. В една от секциите на втория тур той получава 100% от подадените гласове. Няколко разговора с току-що гласували. Обясняват защо. Само той спазва нашите права. Защитава. А останалите кандидати, знаете ли колко са? Не ги знам, другите. Още един кандидат можете ли да кажете поне? Само Георги Първанов. А друг кандидат, знаете ли дали има освен него? Не знае. Само за него знаете? Да. И как така, като нали са избори, между какво избирате тогава? Само той защитава нашите права, затова той за него ще гласуваме. За нито един ли не се сещате? Една не ли само... Не ли има една? Не ли Кой бе? Аз не може да помня. Ангел ли беше? Ангел Първанов той май. Не. Кой е Ангел? Ангел Първанов? Не, Георги Първанов май. Така. Да, Георги Първанов, да. Този го знаете. Друг кой е? Да, ама другите не може да помня. И как избрахте тогава? Избрах аз, което съм избрал. И как избрахте? Ние знаем. Като не знаете кой друг има, как избирате? Четох аз най-напред образеца, четох там. Кой е заедно с него в двойка за вице-президент, знаете ли? Не съм погледнал, само... Знаете ли кой номер е в бюлетината? Да. Кой? 3. А Волен Сидоров кой номер е? 6 ли беше, 7 ли беше? На някой друг от кандидатите знаете ли номера? Не съм погледнал другите. Аз забравям, не мога. Аз с телефона говоря, отивам нататък, забравям. Вие си го знаете кой номер е вашия кандидат, така ли? Аз го знам. И вие си знаете кой номер ви е кандидат? Да. Аз трети номер. Моля? Трети номер. Трети номер и това си се помни. Да. Ако човек гласува по убеждение, вероятно ще се запитат тези хора защо го правят. Вероятно ще му се стори странно. Дори може да се ядоса, че техният глас тежи колкото неговия. Може и да изпсува на чист български език. Някои от хората на опашката обаче и това не могат. Тази възрастна жена е от Крумовград, Кърджалийско. Тук е от 89-та година. За да си говорим, ни беше необходим преводач от турски език. Може ли да каже една-две думи на български език? Bir söz söyleyebiliyor musunuz Bulgarca? Hiç söyleyemem. Ekmek su isteyecek kadar yemem. Нищо не мога да кажа, само колкото да поискам вода и хляб. Как тогава ще избере български президент? Peki Bulgar Cumhurbaşkanı nasıl seçeceksiniz? Uzun ben ne bileyim şimdi ben burada benim arkadaşlarım var. Onlarla beraber geldim ama ben şimdi... С моите приятели дойдохме заедно, Burada те benim ще ми arkadaşlarım помогнат. var. Onlarla Ще beraber помогнат. geldim şimdi. Как? Nasıl yardımcı olacaklarmış teyze? Ne yaptılarsa öyle atacaksın. Elime niye vererlerse bunu atacaksın. Те както кажат моите приятели да ме съпровождат. Нали трябва ти да гласуваш, питвам? Teyze sizi seçmeniz gerek. Sizin seçmeniz gerekiyor ya. Öyledir kızım da ben burada arkadaşlarım var işte. Şimdi onlar... Да, така е, но моите приятели все пак те ще ми помогнат. Кой е президент сега на България? Şu anda Cumhurbaşkanı kim Bulgaristan'ı biliyor musunuz teyze? Bilmiyorum kızım ben şimdi. Ben 7-8 sene oldu öteden geleli. Şu anda bilmiyorum. Ay. В момента не знам. Не знае кой е президента на България. С малко повече усилия друг български гражданин, който е живял 65 години в страната ни, си спомня няколко думи.
Какво ще ми кажем? Хайде кажем сега. Какво ще ми кажем? Хайде? Питай го сега, какво ще кажа. Ние живеем там 65 години, нали знаеш? Така. Плекам хеп. Отидаха. Не стоят за мен този името. Той езика не е стоят. Отидаха, мама стара. Онда. Български от кога не си говорил? Не му набавя. Не го разбирам. Унудец. Добре, мама. Човекът е на 83 години и също от Кърджалийско. Бил е ходжа в село с 500 къщи. И той като Риван е сред изселените през 89 година. Сега Риван има син на 21, който не знае български език. Ти какво си взел от къщи тогава? Къщи работи не си взехме. Сина беше тогава малък на 2 години и половина. От него си взехме, за него, за ядене, дрежки. И то и то. Той ще гласува ли утре? Разбира се. Тази вечер пристига от Анталия и утре е на урната. И добре, как ще знае за кого да гласува, например? Ще пита баща си, като не знае. Те бюлетините, нали, на български език са написани? Не, ще му обясним. То си има номера, първи номер, втори номер, трети номер. Защо хората знаят само едно име и само един номер? Ето плакат на настоящия президент. Залепен е до тези на фолк певци. Агитация за други кандидати няма. Партиите сами са си виновни, казват организаторите. Ако се вгледаме малко по-внимателно в плаката, обаче ще забележим, че липсва нещо съществено. Рекламните специалисти не са си направили труда дори да напишат името на президента. Нито на турски, нито на български език. Въпрос на стратегия. Създадени са всички удобства за гласуване, избегнати са всякакви усложнения. В Турция има над 2000 изселнически дружества. Част от тях големи, които разполагат с сериозен ресурс, други по-скоро семейни с не повече от 10-20 члена. Всички са добре организирани и знаят какво да правят, когато се зададат избори. Организацията е много, как да ви кажа, отиваме, примерно, при нашия кмет тук. Обясняваме на кмета. Кмете, ние в България си имаме избори, искам да ни помогнеш. И той веднага, какво мога да ви помогна? Ние веднага искаме от него тая кола, дето е с уредбите. С нея тръгваме по улиците, обясняваме на хората. Сетуй, деня на изборите, където са урните, до там, с автобуси. С фирми, които или са нашинци пришелци, имат си фирми. И един ден на загуба те да карат и носим с хората. И те откъде на къде карат на загуба? Примерно, то не са дошли тук бизнес да правят. Бизнесът си е друго, не всичко е бизнес на това. Кой им плаща на тях никой разходи? не им плаща. И защо го правят? Защото и на мен никой нищо не ми плаща. Не всичко е пари на този свят. Примерно, има такива бизнесмени, които обясняваш им, тези хора трябва да ги водим някъде на вечеря, или тези хора са в тежко положение. И викат, с кого да ви помогнем, как може да ви помогнем? Безплатни превози има и за България. В това няма нищо лошо, помагаме си. Естествено, те не са за изборите, а за празниците, обясняват от дружеството. Хората пък са благодарни и ползват промоцията, за да видят семействата си. Ние обичаме България. Тя е нашата родна земя. Дядото, прадедите, всички сме работили там, работихме всичко. Всичко вземахме от България ние. Учихме дисциплината, културата, всичко. А ние турци сме послушни. Като каже Сокола, ще гласуваме за БСП, ще се гласува, няма как. Те не са толкова лоши, бе. Те са преобразиха се малко. Комунистите. Социалистическата партия малко се преобразиха. Сега нови деца, нови хора, млади хора. На президентските избори през 2001 гласуваха само 1700 български изселници в Турция. Този път организаторите надминаха себе си, защото вотът надвиши дори този от парламентарните миналата година, с 14 000 отгоре. Възможна причина – основният конкурент на Първанов, Волен Сидеров. Ако имаше име, което все пак можеше да се чуе, беше неговото. Турците, в Турция циганите на сапун, такова се говореше. Много е краен, защо е така? Много е краен. Даже не искаше областни управители в някои области. В последно време чувам, че Сидеров казал от циганите сапун, от турците прах, от българите оцет. Никой не стана на оцет, нито на сапун. В деня на изборите не се подаде дори една жалба. Георги Първанов беше преизбран. А в Турция празнуваха Байрама.